За мен няма нищо по-болно от това и не българи да бият други българи. Без значение каква е причината. Страсти, политически, убеждения, емоции, конфликти. Затова искам да започна с благодарност за всички български граждани, които протестират, изразяват тезите си, желанията си, правата си, без да нарушават обществения ред. И специална благодарност към българските полицаи, които през изтеклите два дни са подложени на огромно напрежение. И въпреки това си изпълняват службата. Вероятно очаквате след включването от преди малко на господин президента огледална реакция. Не, няма да има огледална реакция. Не, аз няма да кажа в момента, че правителството иска оставката на президента. Няма да ви кажа подобно нещо. Това би ни вкарало в глобините на още по-тежка институционална криза. Днес заявявам, че българският президент има малко повече от година до края на мандата си и аз държа той да си изкара мандата. Въпреки всичко. Въпреки, че съм несъгласен с голяма част от тезите, които той изразява публично. Не очаквайте от мен и да хуля президентската институция или политика Румен Радев. Ще си позволя само един кратък превод на казаното днес след обед. Първо, кога правителството се превърна в мафия? Правителството се превърна в мафия, когато прокуратурата повдигна обвинение към съветници на господин президента. Като резултат от това, странен, неочакван резултат, правителството се превръща в мафия. Първо. И второ, какво поиска днес господин президент? Днес господин президента поиска цялата власт, защото конституционната процедура следва служебно правителство, без парламент. Напомням на всички, които са забравили, че това правителство е единствената възможна политическа конструкция, която може да се сглоби в това народно събрание. Като директен превод, искането днес означава искам цялата власт в държавата, сега и безконтролно. Правя само свободен превод. Само, че да допълня, че това върви с споменаването на някаква цел, цели, програма защо. Ако някой иска цялата власт сега, нека да обясни защо, какво ще направи. Ще заповяда на полицията да пусне агитките в Министерския съвет, да набият някой неудобен или може би някакви мерки в социалната сфера или в сферата на икономиката. Не чухме нищо такова. Искам да призова всички към малко повече мъдрост, особено политиците. Живеем в страна, където бурните емоции се разпалват лесно. Има точка, от която връщането назад е много трудно. Напомням, че Министерският съвет не е на Бойко Борисов. И президентството не е на Румен Радев. И българската полиция не е на Младен Маринов. Те са на България. И ако искам да призова всички, е да пазим държавата, защото ние друга държава си нямаме. Ние нямаме алтернативна България, нямаме алтернативни институции, имаме само една държава. И който и каквито политически сметки да прави, моля, призовавам да пази държавата. Единица. Ще започна от там, откъдето приключи вицепремиера Дончев и бих искала да се обърна към всички български граждани, които в този момент изпитват тревога, притеснение, страх от това какво ще се случи, от това как ще изкарат зимата, при положение, че ние се борим с изключително сериозна тежка пандемия от една страна, от друга страна непрекъснато трябва да отговаряме на различни социални и икономически нужди, които нарастват в страната и които никой не може да предвиди. Нека да мислим за това, не просто как да подкрепяме псевдопроекта Българско лято, а да мислим за това какво ще направим с българската зима. До този момент ние не чуваме нито една визия за това какво следва, след като подбуждаме всички тези метежи, всички тези погроми, всички тези протести. Човек, който подбужда към протести, трябва да има ясен план за действие и трябва да знае към какво води държавата. Политическият екстремизъм, който в момента се опитва да практикува
господин Радев е опасен. Опасен за държавата. Точно за това ние бихме искали да призовем още веднъж към това да излезем от диалога с личните нападки и да потърсим начин за това да се възстанови институционалния диалог и разговорите с институциите. Защото това, което се случва, тревожи всички разумни български граждани. Агитки, метежи, погроми, провокации, бутилки срещу полицаите, подстрекаване непрекъснато за протести. Ако на някой демокрацията не му е по мярка, то да има доблестта да излезе и да каже това. Защото господин президента, точно както и всеки един от нас, членовете на Министерски съвет, сме се заклели да пазим законите и конституцията на държавата. Това правителство е законно избрано правителство и в този смисъл призиви за метежи, за това как трябва да бъдат изметени хората от правителството, как трябва да бъдат вкарани в затворите, как трябва да бъдат арестувани и така нататък, ни напомнят за други практики. Напомнят ни за друго време. Нещо повече. Искам да обърна внимание на факта, че господин Радев 24 часа почти вече не е намерил време и възможност да коментира новината, която развълнува много български граждани, включително и такива, които не са фенове на правителството, а именно това, че успяхме да направим пробив и да влезем в чекалнята за ИРМ-2. Дори днес, в своето изказване, той намекна за това, че може би има забележки и към Европа. Нека, ако някой има други планове за България, извън нейното европейско развитие, извън спазването на законите и конституцията на страната и извън демокрацията, да излезе ясно да заяви това. Ние още веднъж призоваваме към намаляване и към деескалация на напрежението, призоваваме към разум и към хладнокръвие, молим също всички наши симпатизанти и хората, които подкрепят политиките, които ние правим, да не се поддават на провокации, да не влизат в режим на насилие. И също така призоваваме към това да се уважават институциите на България, защото, както каза и вицепрезидента Дончев, ние друга държава нямаме. Уважаеми колеги, дами и господа, и пред вашата камера се обръщам и към българите, брате българи, честно казано, не съм вярвал, че на мен ще ми се наложи в качеството ми на министър на отбраната да коментирам изказвания на президента, което аз уважавам и като институция, и като бивш български офицер. Но се налага в живота някой път, а за съжаление в България доста често, институциите воюват вместо да бъдат ръка за ръка в името на българските граждани. Да започнем от онази случка, която разгневи и мен, и вас, и 99% от българския народ. Случката в Росенец, когато едни гардове на НСО по един брутален и незаконен начин и глупав начин възпрепятстваха едни хора, които бяха решили явно е какво да правят, политически пиар, но те имат право да го правят. И в един момент, нека се върнем към събитията такива, каквито са малко по-назад във времето. Този имот е продаден по времето на Иван Костов. По времето на Орешарски е оформен и узаконен. И сега привържениците и наследниците на тези партии излизат и ми казват какво правите тук. Защо не правите нищо? Аз мисля, че бях много ясен в качеството ми и на български политик, но и в качеството ми и на министър на отбраната. Аз няма как да изпълня разпореждане на НСО, които противоречат на Конституцията и да охраняваме периметри на паркове, градини или частни имоти. Казах го ясно. Казах много ясно, че тези, които хвърлиха българското знаме, на земята трябва да бъдат наказани. Защото, може би, тези, които сега говорят много по темата, не им се е налагало да бъдат на погребение на български военнослужащ, чието ковчег е покрит със също това българско знаме. Обаче излиза, че затова вината била на правителството. При положение, че службата НСО няма нищо общо с правителството, тя не е подчинена нито на министър-председател, нито на който и да е друг от министрите. Факт. Искам да го кажа и като човек, който в съзнателния си живот е бил винаги национално мислещ,
ако щете, националист или патриот. Казвам го и като човек, който добре познава българската история. Разделението на властите е записано в Конституцията. И когато тези власти не работят заедно в полза на хората, нищо добро не се е случило на същите тези хора. Това, което чух днес от президента, аз очаквах да чуя и нещо друго, в края на краищата държавния глава трябва да вземе отношение по този въпрос. Чух, че той призовава полицаите едва ли не да не изпълняват заповедите на своите началници, на своя министър. Но не чух призив от страна на държавния глава към добре организираните групи провокатори, защото аз лично наблюдавах протеста, лично, и двата, които съвсем съзнателно атакуваха полицията. Съвсем съзнателно. Хвърляйки бутилки, стъклени и пластмасови с вода и други предмети, и в същото време направих опит, штурмувайки да пробият кордона на полицията. С явната цел да се смеца с другия митинг. Това бяха добре организирани групи от провокатори. За разлика от повечето хора, които бяха в защита на Радев, които бяха мирно присъстващи и държайки се културно хора. И затова се обръщам и към президента, и към организаторите на тези протести. Не отричам правото и не мога да го отрека на всеки един българин да протестира, да иска по-добър живот, да иска промяна в една или друга посока. Но очаквам всички да призуват хората, които участват на протестите, по никакъв начин да не провокират полицията. Това е също тази полиция, на която ние плащаме да пази нашия живот, нашето здраве и нашата собственост. Също тази полиция, която само в рамките на тази година намали с 40% битовата престъпност. Българският полицай не е враг на обществото, защото всеки един от нас, като се наложи да потърси помощ, търси в полицията. Не отива в президентството, не отива в Министерство на отбраната, не отива на жълтите павета, а търси полицията. Има 4 ранени полицаи, счупени пръсти, счупен нос. Това не е от братски прегръдки и добри чувства. Призовавам всички, които организират протестите, да не си играят с огня. Призовавам и българските полицаи да бъдат толерантни, да си гледат задълженията, но да имат ясното съзнание, че те са в правото си да защитават живота си и здравето си, когато върху него бъде посегнато. Истината е, че историята на България го е показала. Когато ние сме били разделени, когато институциите воюват, нищо добро не се е случило на страната. Призовавам от името на Обединени патриоти за диалог, а не за омраза и конфронтация. Мисля, че 30 години омраза и конфронтация стигат. Задавам и друг въпрос. Защо когато Обединени патриоти многократно са поставили темата за ДПС, включително за този обект, ние във времето не получавахме подкрепата нито на партиите, които днес протестират, нито на други институции. Напротив, получавахме квалификацията, че сме шовинисти, националисти, ксенофоби или не. Задавам въпроса, когато само преди 2 седмици, благодарение на бойкота на ДПС, не беше приета идеята за доброволните отряди на гражданите. Защо същите тези хора, които сега атакуват ДПС, тогава поне едно изречение не казаха в своите медии? Явно, че тук не става въпрос за принципи, а става въпрос за борба за власт. Имаше един заместник-председател на Народното събрание, който казваше: партии много, но България една. В историята на България са се изредили много партии за 140 години история. Някои дори от славните партии в нашата история вече ги няма, от десетилетия ги няма и са забравени. Но България трябва да остане. Затова моя апел е, пак казвам, всеки има право да протестира, когато иска, за каквото иска, но трябва все пак да спазва законността, да уважава институциите в лицето на полицията, която охранява обществен ред, включително и самите протестиращи, да не се посяга върху чужда собственост, защото виждаме какво се случва в някои щати в Америка или в Европа. Какво искаме да предизвикаме анархистичните, анархолибералите в България, подобно на тези по света, да трошат магазини, да ограбват супермаркети, да трошат автомобили, да ги горят. На това ли бутаме и в тази посока ли бутаме българския народ, задавам аз въпроса. Има си начин, и го казвам като човек, който е организирал десетки протести, много повече, отколкото сегашните организатори правят, има начин да си изразиш волята, да си изразиш намеренията, без да чупиш, да трошиш и да нападаш полицията. Така че, пак казвам и го казвам със съжаление,
Не съм очаквал, че институциите ще влязат в конфронтация и война. Единствената рецепта за излизане от тази ситуация е диалог. Нормален, цивилизован, без обидни квалификации и без насъскване на привържениците. Защото тогава става страшно. Защото не само президента и партиите, които го подкрепят, някои от които толкова маргинални, че виждат в този шанс, в тези протести, единственият шанс да се докопат по-бързо и да влязат в парламента, да седнат на местата на същите, които сега плюят, и другите партии имат привърженици. И то се видя. Няма нужда от конфронтация. Призовавам за спокойствие, диалог, разум и национална отговорност. Всичко останало са празни приказки, политическо говорене и нахъсване българин срещу българин, брат срещу брат. Това няма да доведе до нищо добро в България. Благодаря ви. Аз не мога да обясня кой точно стои. Но от моя кабинет на четвъртия етаж много добре се виждаше, че начало на опита за пробив в полицейския кордон беше добре организирана агитка от футболни фенове. А както известно, не малка част от тези хора участват в подобни действия срещу определено възнаграждение. И ще ви кажа един конкретен случай. На наш симпатизант вчера по обяд от една охранителна фирма са му предложени 50 лева за участие в протеста. Не мога да кажа кой финансира, кой стои. Има си ДАНС, има си прокуратура, те ще го установят. Но е факт, че с нощи на протеста, а и днеска в Росенец, имаше хора, които бяха отишли да искат смяна на правителството, а да предизвикат сблъсъци и накървявания. Това не е полезно за никой. Благодаря.